В началото на 20-те години на миналия век град Станимака се разраства икономически и демографски. Това налага построяването на нова прогимназия, за да се отговори на нарасналите нужди на града от класно образование. Започва строежа на училище Отец Паисий. Сградата е завършена през есента на 1926 година. Има 6 класни стаи, физкултурен салон с съблекалня, учителска стая и 2 стаи за персонала. Започва началото на учебната 1926-1927 година. Традицията е мост към бъдещето. – 90 години основно училище Отец Паисий град Асеновград е огнище на просвета, култура и родолюбие. Мисията на училището е насочена към превръщането му в модел на съвременно училище, осъществяващо високо качество на образованието, формиращо личности, притежаващи компетентности, необходими за успешна личностна и професионална реализация и активен граждански живот в съвременните общности. Училище, в което се прилагат принципите, отговорностите и правата в контекста на европейските норми и правила. Основно училище Отец Паисий се утвърждава като модерно училище, конкурентно способно и предпочитано, подготвящо активни социално способни личности чрез прилагане на актуални стратегии, методи и средства, ориентирани към личността на детето, неговата индивидуалност, интереси и потребности. Хуманно и толерантно училище, недопускащо дискриминация, агресия и тормоз, ориентирано към мотивацията на ученика за учене и себеизява, създаващо благоприятна среда за обучение и развитие чрез осигуряване на равен достъп до качествено образование, съответстващо на държавните образователни стандарти в контекста на европейските норми и правила. В училището работи екип от квалифицирани, високо отговорни личности, проявяващи толерантност и загриженост, зачитащи човешкото достоинство на децата. През последните изминали години материално-техническата база на училището е обновена. Класните стаи са съвременно оборудвани с удобни ергономични мебели. Закритата спортна база от 2 физкултурни салона е реновирана. Открит е ресурсен кабинет. Подготвителната група е с модерно, съобразено с възрастта на децата обзавеждане. Санитарните възли са обновени. Винаги в център на внимание на педагогическата колегия е бил ученикът. През тези години ние запазихме добрата традиция, следвахме разумно и отговорно промените на времето. Отначало плахо, но с всяка изминала година все по-уверено и активно работихме върху реализирането на различни проекти. Проектът стартира през 2012 година с 6 полуинтернатни групи, като в момента са 9 и завърши през 2015 година с 10. Организирането на учениците в целодневно обучение дава възможност за повишаване качеството на образованието и придобиване на нови знания, които ще помогнат за по-успешната им реализация. Децата могат да развиват своите творчески способности, да изявяват себе си, да спортуват повече. На празниците "Аз детето" бяха показани лични и групови проекти, изработени от децата. Най-добрите са отличени с грамоти и награди.
Бенефициенти бяха 10 училища от цялата страна, а в Асеновград по него работиха 3. Всички работещи по проекта педагогически специалисти минаха обучение по темата. Детето е социално огледало на възрастния, от когото зависи. Ето защо проектът предвиждаше провеждане на съвместни дейности на родители, учители и деца, които да изградят атмосфера на взаимопомощ в постигане на целта – намаляване и премахване на тормоза сред децата в училище. Методите, използвани в програмата, са интерактивни, иновативни и адаптирани към нуждите на българското училище. Всеки клас беше превърнат в работилница, а класният в нейн ръководител. Там децата творяха в интересни занимания, осъществяваха дейности, свързани с превенцията на тормоза и агресията в училищна среда. При заключителната фаза на проекта бе осъществен голям концерт с участие на деца от всички работилници. На него бяха отличени с награди най-активните участници. Като завършек на проекта беше осъществена национална конференция, в която взеха участие всички бенефициенти. Тази тениска я нарисувах, като всеки ден гледат моите ученици как се закачат и се обиждат. Те написах един чудесен надпис „Приятелството е завинаги“. Имах предвид, че има си една българска поговорка: лошата дума не се забравя, но раната минава. Така, ние се обиждаме и нараняваме, после пак се сдобряваме. Но това винаги остава в нашите сърца. Затова искам да кажа на моите ученици: уважавайте всеки, за да бъдете уважавани. Аз избрахам да рисувам един ученически празник, който включва българското знаме. Учениците са облечени в традиционната униформа на нашето училище. Написат думите „Бъди съпричастен, а не безучастен“, които са призов към всички ученици да бъдат съпричастни към всичко, което е извор на доброта. Целите на програмата са намаляване броя на свободните часове като предпоставка за постигане на по-високо качество на образованието, намаляване дела на отсъствията, предприемане на реални и ефективни училищни мерки за мотивиране на учениците за редовно посещение и активна работа по време на учебния час, за привличане на родителите като партньори в училищния живот. Прилагането на националната програма направи възможно в училището да се осъществи 100% обхват на учениците в час, без свободни часове. Целите на програмата са повишаване качеството на образователния процес чрез осигуряване на диференцирана грижа към личностното развитие на децата и учениците според индивидуалните и образователните им потребности. През учебната 2014-2015 година ученичката Анастасия Стойчева достигна до национален кръг на Олимпиада по български език и литература и беше класирана в първата десятка на успелите деца. Благодарение на този успех, училището беше избрано за бенефициент на проекта. То работеше по модул 1 – осигуряване на обучението на талантливи деца за участие в ученически олимпиади. Учение през целия живот. Тази максима определя настоящето и бъдещето на съвременния човек. Най-вярно и най-силно тя важи за образованието и за учителите. По този проект специалистите бяха обучени в следните теми и направления. Първо, формиране знания, умения и компетентност за работа в интеркултурна среда. Второ, знания, умения и компетентност за работа с деца и ученици с специални образователни потребности. Трето, формиране на знания, умения и компетентност за оценяване на учениците. Четвърто, педагогически специалисти за превенция на училищното насилие, агресия и тормоз. Пето, педагогически специалисти
заемащи нови за системата на народната просвета длъжности – главен учител. 6. Обучение на млади учители и възпитатели, завърнали се след отпуска или прекъсване на учителския стаж. И 7. Обучение на помощник директори по учебната дейност. В основата на проекта стои грижата за здравето на децата. Борбата срещу затлъстяването на съвременните деца се води чрез ежедневна консумация на разнообразни плодове и зеленчуци. Друга цел е да се създадат трайни, добри хранителни навици. Специално място в структурата на училището заема подготвителната група. В нея децата се запознават с новата си социална роля ученик, добиват представа за училищното обучение, развиват своята интелектуална и психическа готовност за обучение, изграждат мотивация за участие в учебния процес, възпитават емоционално-волева готовност за бъдещата си дейност. Подготвителната група Калинка към училището изпълнява всички тези изисквания на много високо ниво. Малките калинки участват пълноценно в училищния живот. Талантливите деца с много желания и умения изработват прекрасни художествени изделия, които показват на различни изложби, празници и конкурси и печелят награди. Много години училището следва традицията да подготвя бъдещи творци на изкуствата. В факултативните учебни часове по изобразително изкуство и музика се обучават и изявяват млади художници и музиканти. В своята дейност използват различни материали и техники за развиване на фантазията и въображението си, пресъздават света в багри, форми и красота. Те показват своя талант не само на училищни изложби и конкурси, но вземат участие в различни форуми на градско, областно и национално ниво. Такива са Асеновград през детските очи, 2007. Юни, Ден на Христо Ботев, най-дългата рисунка. Седмица на биологията, 2009. Конкурс към ХЕИ. Есенна палитра, брошура. Различни пленери. Ателие на талантите. Конкурс на Природонаучен музей Пловдив. Благословена Коледа. Рисуване на Великден. Ден на Асеновград, 2016. Да запазим красив моя роден край. Аз детето. Вече 15 години в този училищен празник участие вземат всички ученици. Те показват своите умения в различни игри и забавления, рисуват върху асфалт и картон, показват своите домашни любимци, имат разнообразни спортни изяви. Най-атрактивен е конкурсът Мис и мистър основно училище Отец Пейси. Заедно със своите деца активно участие в семейни игри вземат и родителите. Изяви имат и музикалните групи Адреналин и Народно пеене. Те представят своите изпълнения на различни празници на училището и града. Ден на Асеновград, коледни тържества, 24 май, 1 юни Ден на детето, патронен празник. Страхотни кавалери! Браво, деца!
Грамотността е фундаментално човешко право. То е от решаващо значение за способността на човек да се развива като личност, да се учи през целия си живот и да участва пълноценно в обществото. Училището участва в програма «Българските библиотеки – съвременни центрове за учение и информация», по която беше обогатен библиотечният фонд. Във връзка с Националната стратегия за насърчаване и повишаване на грамотността, в училището започна проект за прилагане на тази стратегия. Училищната библиотека е в основата на тази дългосрочна стратегия за грамотност и образование, информационно осигуряване, икономическо, социално и културно развитие. Библиотеката се превръща в обединително звено на образователния процес извън учебните инициативи, съвместявайки научни и културно-масови дейности за свободното време на учениците, които да развият и да обогатят грамотността и интелекта им. Училищните дейности, свързани с прилагане на Националната стратегия, обхванаха всички ученици, а такива са: четенето било лесно, мога да съм най-добър четец, маратон на четенето, аз и буквите, слушам, рисувам, разказвам, искам да ти прочета, родители, служители, по-големи ученици четат на по-малки. Най-обичам да чета чета любим отказ от книга пред съучениците си, четем изразително по роли, рисувам корица на любима книга, да създадем мини-библиотека в класната стая. Родителите, наши партньори, участват в четенето и подпомагат класната библиотека. Песента на синчето. Малко цвете съм в полето, аз съм синия синчец. Любя въздуха, небето, кича полския венец. Кът небето се синея, ако ситно и да съм, с моята хубост хубавея, всяка нива, слог и хълм. Браво! Кой събужда умовете, браня българското слово, така вълшебно цвете, да разцъфне то отново. Знам книжовниците стари, сините си непестими, с книги, вестници, буквари, българския дух крепими. Всички например. Да се знае, да се помни, че България е жива, на родителите склонни, българина книга свива. Да се знае, да се помни, че България е жива, на родителите склонни, българина книга свива. В училището има 2 закрити физкултурни салона и 2 открити игрища. Спортната база се използва както за провеждане на редовните часове, така и за извънкласна дейност. Продължавайки добрата спортна традиция на училището,
Отборите по волейбол, момичета и момчета, участват активно в общинските състезания и, печелейки първи места, продължават в областните формати. Там също се представят отлично, печелят второ или трето място. Отборът по футбол момчета участва в общински национален турнир Данон. Годишнината на основно училище Отец Паисий е заслужен повод за гордост и самочувствие. Гордост, че училището продължава да надгражда вековните традиции на просветното дело. Самочувствие от професионалната работа на всички педагогически специалисти за подготовката на бъдещите граждани на Европа и за успешната им реализация. До 2016 година основно училище Отец Паисий в Асеновград са завършили 6772 ученика. Уважаеми дами и господа, скъпи колеги! Всички вие, които сплетохте съдбите си и писахте историята на училище Отец Паисий, бих искала да ви благодаря за вашия упорен труд, за изключителния ви професионализъм, за любовта, с която работихте с децата, за да бъде нашето училище сега едно модерно, проспериращо учебно заведение. Всеки ден е ден за равносметка, а нашата равносметка е такава. Всички ние през годините успяхме да запазим този уникален дух, който човек изпитва, когато влезе в храм. Благодаря ви, колеги! Скъпи възпитаници и ученици на нашето училище! Можете да сте горди от това, че старта във вашия живот започва именно тук, от прага на родното училище. Нека всички днес да си честитим този празник и да си пожелаем вярата, надеждата и любовта да ни съпътстват в по-нататъшния ни път. Нека да гори огъня на просвещението. Нека да пребъдва през годините училище Отец Паисий. Честит празник на всички!